Здравейте! Започва сезон 6 от моето приключение. Първото състезание отново в Спарта. Тая година ще пътувам Хан Соло до Спарта, така че ни очаква едно доста дълго пътуване. Целта тази година Пирин Ултра 160 и някакви камъни за евентуално UTMB, но първо Спарта Сити Ултра 24 часа, цел победа и над 220 км. Начало! Първа спирка, точно където спряхме миналата година, на същото място. 5 часа каране, до тук направо ми изтръпнаха краката. И имам още 500 км до Атина и след това още 300 и няколко до Спарта. Но това е. Добро утро! Вчера не съм снимал, тъй като през повечето време спах. След това цял ден валя, всякъде е мокро. Тази година няма много портокали и лимони. Същото място и след малко се запътвам към пътека да взема пакета. Така че 5 часа до старта и ми остава да се приготвя храната, дрехите, понеже го дават да вали през повечето време. И така. Добре дошли в Спарта. Това е за сега. Старт. Взех пакета. Взех номера. Тук ще бъде старта след 4 часа. И отивам да оправям багажа. Това е. Някой е дошъл с кемпер. И така. Не остана. Разпънал съм сергията и след малко ги почвам.
5 минути до старта. И това. Тръгваме ние и хората от 12 часа. What